От тук се влиза. Първата стая е на Виви. Дрешник. Баня. Гардероб тук. Телевизор, диван. Легло. Тераса. Гардеробче някакво. Излизаме от стаята. Тук има друг гардероб, който е за някакви обувки. Стаята вляво е гостна. За гости. Това тук е баня. Това е стаята, легло, гардероб. Изход към тераса. Следващата стая е другата гостна. Баня. Следващата стая вляво е на Роко. Банята. Телевизор, диван, бюро, легло, гардероб. Дрешник голям, семейен. Втора врата, втори изход. Тоалетна. Перално. Нашата стая, влизаш, гардероб. Тук е друг гардероб, който стои. Леглото е тук. Тук е банята. Стъклена преграда. Ваната е там. Тоалетната чиния е тук направо. Тук са двата душа. Тук сме в хола. Телевизора ще е там. Тук излизаме към терасата. Камина. Два фотела. Трапезна маса тук. Долепена до колоната. От тук пак излизаш на терасата. Влизаме в кухнята. Посредата остров. Тук ще е самата кухня по цялата дължина на стената. Трапезна маса. 4 стола. Или 5, или 6. Тук е складчето. На терасата се излиза от всякъде. Вече сме на терасата. Гледка към Сърбия. Тук ще е джакузито, барбекю, озеленена част. Тук ще е беседка, кухня външна. Гледката към Витоша. Цариградско.
И тук в последната стая остава киното.